Ние разбрахме, че вчера в пленарна зала е прието изменението на Закона за енергетиката, с което се въвежда една такса от 5%, която трябва да плащат всички производители и търговци на електрически ток. Тази такса за нас е жив рекет, тъй като тя изключително много ще намали финансовите резултати на дружеството и при всички положения може да отиде и до загуба, в резултат на което нашето дружество ще се декапитализира. По наши сметки, в тази връзка ние се противопоставяме на тая въведена такса и искаме да се направи всичко възможно тя да се отмени. Много е интересно защо американските централи АЕС Гълъбово и Контур Глобал, които са големи производители на електрическа енергия, няма да я плащат. Това е записано в техните договори, че всички допълнителни такси и допълнителни изменения по цените, които се правят, те ще бъдат заплащани от НЕК. Тази такса не е за стабилизиране на енергетиката, а тя е за покриване на голямата дупка, която в момента е в НЕК. Предвижда се да се съберат около 200 милиона лева, но те няма да бъдат 200, тъй като около 50 милиона е само таксата, която би дошла от американските централи. Ние ще продължим нашите протести. Днеска